Ще е трудна нощ. Никой от вас няма да доживее до сутринта. Коле, затвори хладилника и спри да говориш на кюфтетата. Аз в квартала се говори за комшийката, дето 10 години не е изневерявала на съпруга си. Така ли? И коя е тя? Не си ли Тима? Гледай този тапанар, си извади. Добре, не съм аз, ама хайде тогава да си говорим за любовни неща, за любов. Добре, дай да... Добре, ти обичаш ли пържоли? Тапанар. Скъпи, ще дам някои от дрехите си на гладните и бедните. Ако са гладни, значи няма да им станат. Ох, Колю, сина ти изобщо не иска да учи. Не иска да учи, не иска да чете. Просто не знам какво ще да прави. Като тръгне на училище, нямам си на идея. Оф, добре, че малката виждам, че има потенциал в нея, като порасне сигурно. При децата винаги едното е умно, другото е да е живо и здраво. А пай ти бе, стана като шамарчо. Гледай го. По цял ден седи на компютъра. Ставай веднага и се оправяй. Живота си е мой. Ще го живея, както каже жената. Си сещаш ли се колко бяхме щастливи преди 11 години? Преди 11 години? Ние не се познавахме. Точно. Аз я чакай да отида до кухнята, че забравих включена лампата. Да, донеси за мен 2 кюфтета, като се връщаш. Абе, Колю, това Google мъж или жена е? Жена е. Още като напишеш първата дума и натам то само довършва изречението. Тати, как се пише гръд? Напиши цомби. Значи трябва да напиша войниците пазили базата си с големите си цомби. Може ли да гледам телевизия? Може да го гледаш без да го пускаш. Тати, верно ли, че мама поглъща всичко на морето? Верно, още като излезнахме ми взе портмонето. Боби, мама, помниш ли как като малък ти виках? Как прави магаленцето? Да. И ти как викаш? А как прави патето? Па. А как прави змията? Няма да ходиш да пиеш бира с момчетата. Колю, що не ядеш? Нали беше гладен като вълк? Ти виждала ли си вълк да яде леща? Аз и ти се смей, но нямаме пари за гориво. Колю, усетих се как ще икономисаме пари за морето. Просто ти няма да идваш. Ще отида на море сама и ще си мисля за тебе, не се притеснява. А какво ще кажеш да си седиш тук и да си мислиш за морето? Колю, къде ми е пътеката за бягане? Търся я и не я намирам никъде. Изхвърлих я, защото ми писна да гледам как тръгваш на някъде, а се си тук. Бе, Коле, за какво ходихме на море, като сме толкова бели, бе? Бели сме, що ни удраха кожата. Мамо, тати се обади, че е намерил пари за бензин за морето. Моля, откъде ги е намерил тия пари? Каза, че е продал колата. Не, няма да те идиот. О, дойде време пак да отидем на моренце, коленце. Ще топнеш българи в бяло море. Аха! Ох, така ми се спира. Коля, имам чувство, че сме забравили нещо. Взехме ли си куфарите? Лукс. Чантата ми, водата ми. Яденето сме забравили. Не бе, тук е. Децата! Аз я виж дали работи десния мигач. Не работи, не работи. С овцете, бе! Те една овца имам тук за стригане. Ужас. Майко, човек не може да поспи малко. Колю, млъкни! А я не съм казал нищо, ма.